птица, тъй като е прецизно или сложно, или не знам си какво. Ако не са го правили, ще го Моят време не може да реди паркет. Ма сериозно може да реди паркет, но не искам да кажа, че къде е паркета да се нареди, къде е с строителни работи да се извърши. Много няма, е доста по-сложно от другото. Инженер рече, че ми се отдава да гласуваме някакви пари, да Петър да казва майстора, добре, нека господин Велев вече въпроса към тебе. За? Нищо да не Нещо. Ти си проект го значи аз съм господин Велев, очаквам до 15 септември да реагирам. Ами, 15 септември започва вчера. Ама вие сега... Няма, дали си майстора, до 15 септември да се реагира. Може ли да се разбере? Кой е по-чай, че се отиде? Аз сега го реагирам. Няма, дали си бацак? Дали си майстор? Ти не можеш да днес да злотен да стане. Дали си много отворен? Колеги, Той е поднеска за утре. Или иска да стане да му Явно бързо боли. колеги, други въпроси? Как си позволиш така да станеш? Колеги, въпроси имате ли? Друго? Властна. Забравя Вие сега. си обясни въпроси. Да, имам въпрос. Добре, слушам. Ето го и работник от ВК-то. Значи, давам ви срок една седмица. На всички го казвам. Този теч, ако не го направите, отивам с самосвала, вземам 2, 3, 5 кубика бетон за моя сметка. Може ли да намериш това много? Само ще ти кажа Да си ли? намираш някакви Защото Велко мисли, мисли, че като работи при тебе и всичко му е позволено. Значи ще се обадя на Кевито, ще ги докарам в махалата. Той няма право да се направи туалетна върху главния водопровод. Обяснете за проблема, че не знам нищо в ключа. Значи, Ангел Велев много добре го знае. Аз там живея и мога да отворя един джампи. Може и спокойно. Няма ли това? Да. Така. Уведомих кмета и председател на общинския Трябва да се вземат мерки. От колко месеца е това нещо? От колко месеца? Ти малко. Предупредих и те казаха, че ще направят едно... Това е срамота, бе, хора. Нека да ти говоря, бе. Това е срамота. Кмета и председател на общинския съвет знаят. Едно писмо ще му пуснат, да дойде туалетната, да маха, да се маха оттам мърсотите и този... Сутринта сега ще почнат децата на училище с извинение върху войната ще бъде. Господин Велев е уведомен, вече е почистил, трябва да го правите така. Кое е почистено? Нищо не е почистено. Сега съм направил снимките. Преди да дойда, че не е почистено. Значи, това е срамота, бе. Телефона ме е казал, че отиваме с себе да гледаме. Лъже. Айде, сега всички спели ще ви закарам да видите за какво става. Ама тръбата на ВК-то не Еми на ВК-то, но той там си направи туалетна, бе, човек. не на общината. Добре, как да вземем мерки? Аз да остана да се отрепим ли с тебе? Господин Ксима, ти върху тръба имаш ли там нещо сложно и тези? Нищо нямам. Какво да имам? Какво да имам? Че минава през имота. На кой имот? Тръбата къде минава? Значи, този имот е зелени площи. Сега да отиваме да видим точно. Този имот е зелени площи. Сигурно 50 пъти го предупредих. Викам, отгоре знаеш какво? Мърсоти и те мърсоти всичко върви по пъти. Ще ги маха. Аз един час не мога да отворя там, бе. Няма нищо строено. Еми, то е коректно. Това е срамота. И другото искам да питам, кога ще започне с двете улици в махалата. Хората всеки ден натискат, вече им писна. И другия въпрос, питат на 15 септември този автобус, където сте закупила самата община, дали ще се превозват децата. Няма да може да се превозват постоянно деца с този бус. Защо? Защото той не е за вътрешен транспорт, нали, за поне така си мисля. Той се ползва от служителите на общината, за геопшника, за футболисти, за читалището, за дейци. И ако се наложи нещо за гражданите, ако нещо има сериозно нужда, както трябва да са проекти. Само ще ви кажа нещо. Значи, умишлено самата община прави депо в махалата. Умишлено е това нещо. Аз ви го гарантирам. Значи мандата ви след 2 години стича, никой кандидат за 5 не искам да стъпи в махалата. Ама никой. Гарантирам ви го на 100%. Защо там? Значи така не става да са подсиди. Какво значи депо? Значи
Значи само казват и данъци ми плащат. Значи самата община няма право да връща хората 15 години назад. Има си давност това нещо. 5 години да, съгласен съм. Малко по-спокоен тон. Съгласен съм. Самото говоро ми е. Извинявате, ако има. Аз говоря спокойно. Има закони, ние мисля, че като община прегазваме законите да съберем данъци или да ги вземем нещо повече, отколкото е необходимо. Значи, ти както си плащаш данъци, и аз си ги плащам, нали така? Но не всички. Колко процента плащам? 8% или колко имате само плащане, или 18% се плащат. Нещо несериозно го положи. Значи гарантирам ти, че 70% от махалата повече плащат. 70 казвам. Даже тези, които не са... Край да лъжи, ще получиш отговор, защото сега не може да се защити. Аз сега в момента стрелям някакви суми, цифри, които не са точни. Не, с който разговарям, всички хора си плащат, че всяко статус има мърша.